Вила Масена в Равда. Парко място за една или две коли. Това тук е задния двор, може да бъде разделен, може да не бъде разделен, по желание на собствениците. Това е основният вход на къщата. Първият етаж, височина на таваните 3 метра. Тук попадаме в антре. Тоалетна, която е с две врати. Тази врата води към склад. В този склад са прекарани тръби за отопление, ако бъдещия собственик реши да използва къщата и през зимния период, както и извод за голям бойлер, който да захранва къщата с вода. А това е входа към двора. Ако в бъдеще бъде изградено джакузи, беседка или каквото и да е било, вашите гости могат да използват тоалетната на първия етаж, без да влизат в къщата нагоре. От тук попадаме в хола, 33 квадрата грубо. Тук е кухненската зона, геобразна кухня, може да бъде разгъната. Вдясно до прозореца евентуално диван и насреща на стената телевизор. Изводите за климатиците са прекарани предварително, за да не се кърти след това. Тук имате извод и за комина, ако решите да сложите камина. От тук вдясно се излиза към вътрешния двор. Тук отново колекторна кутия за отопление. Електрическо табло. Това е антрето на втория етаж. Тук вдясно сме заложили изводи за пералня и сушилня, за да можете да са в коридора, за да не шумят в нито една от стаите. Това е по-малката спалня, евентуално за гости или детска. Тук отново изводи за климатици,
място за граден шкаф и тераса. Втората спалня, родителската спалня, тук в тази стая сме предвидили място за евентуално за тоалетка, голям шкаф и баня. Тук отново имаме излаз на тераса. Това са тръбите за климатиците. Сифона. Изглед към двора, заден парцел и съседна сграда. Качваме се към третия етаж. Тук попадаме като антре. Това е изводи отново колекторна кутия за отопление. Тук е освоен покрива. Може да се образува малък двустаен апартамент. Може да е голяма детска стая. Може да е фитнес. Може да е всичко, което пожелаете. Защото сме пуснали инфраструктура както за отопление, така за ток, вода, канализация, интернет, кабелна телевизия. Височината е нормална, почти навсякъде. Там, където става много ниско, сме го затворили, за да не може да се ходи. Успитали сме се да усвоим всяка една ниша, която може да бъде използвана. Пожелаваме ви приятен ден и оставаме на разположение за вашите въпроси.